Все още няма следа от 34-годишния сноубордист, който изчезна с нощи в Рила. Горе духаше ураган вятър вчера. Условията са тежки. Все още се надяваме да има шанс да се подсунил някъде, но човека няма лавинен уред, не може да засечем дали е там. Тежка катастрофа отне живота на трима души на главния път София-Варна край село Козаревец. Какви са причините? Отношенията с Русия и Турция в фокуса на разговорите между външните министри на Европейския съюз. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Продължава издирването на изчезналия сноубордист в Рила. Следите на 34-годишния мъж се губят от вчера след обед, когато с приятели се спускали по пистите на ски зона Картала над Благоевград. Издирването му беше подновено тази сутрин, а с последна информация включваме репортера ни Антония Сокалинска. Добър ден! Добър ден. Вече 20 часа младият мъж е в неизвестност. Търсенето му продължава, но за съжаление за сега няма резултат. Знаете се, че той е на 34 години от София и вчера през целия ден заедно с двама приятели са се спускали по пистите над Благоевград. Следите му се губят малко преди 16 часа. По това време обаче са паднали и две лавини, едната от които е била доста голяма и е съвсем близо до ски зоната. Именно тази част проверяват днес планинските спасители. Търсенето продължи часове наред. Снощи към 1 часа то беше прекратено, а тази сутрин точно в 9 отново подновено. Ето и подробностите. Изчезнали от мъж и двама негови приятели цял ден карали по пистите на ски зона Картала. При последното спускане обаче малко преди 16 часа решили да излязат извън ски зоната и да се пуснат по един от улеите. Изчезналият сноубордист тръгнал последен. Те си мислят, че понеже е по-изморен, слизат тук в кафето на хотела, чакат го и след 15 минути започват леки притеснения. След още половин час тези притеснения прерастват в тревога и момчета се обадиха и дойдоха при мен на горна станция, за да ми обяснят цялата ситуация каква е. Бързо са сформирани спасителни екипи, идват и доброволци. Повече от 7 часа търсят изчезналия мъж, но без резултат. Пистата е проверена, нали, още вчера. Човека не е открит на пистата. След това започва издирване в двата района около пистата, нали, гората, улиите. Издирването беше подновено тази сутрин. Десетима планински спасители, доброволци и спасителни кучета тръгнаха към мястото, където вчера са паднали две лавини. Едната от тях много голяма и плътна, тип снежна дъска. Снощи огледахме, но човека няма лавинен уред, не може да засечем дали е там. Ще проверим днеска с кучетата и продължаваме пак оглеждане, спускане по различни, проверка на дерета. Просто огромна е територията. Виждате времето какво е. Горе духаше ураган вятър вчера. Условията са тежки. Все още се надяваме да има шанс да се подсунил някъде. Телефонът на изчезналия сноубордист е включен, но той не отговаря. Не може да се засече и къде точно се намира той. Чакат се спасители от София, които също ще се включат в търсенето. Издирването тук продължава. Продължава обаче и да вали сняг. Само за последното денонощие над 20 см новата снежна покривка. Лавинната опасност остава изключително висока. Благодарим ти за тази информация, Антония Сокалинска. Трима души загинаха при катастрофа между автобус и тежкотоварен камион. Инцидентът е станал малко след полунощ на главния път София-Варна около село Козаревец. Участъкът остана затворен за движение часове наред. С още подробности за тежкия инцидент включваме Мирела Дончева. Сега здравей! Здравейте, започвам с новината, че преди час движението по главния път София-Варна в района на село Козаревец беше възстановено, след като от полунощ до 11 часа днес преди обяд този участък беше затворен, автомобилите се пренасочваха по обходен маршрут през селото. Иначе, инцидентът е станал около полунощ. Това, което към момента е ясно, че
ударът между автобуса, в който са пътували около 7 пътници и тежкотоварен камион, е бил челен. На място са загинали двамата шофьори и един от пътниците, който е пътувал на седалката зад шофьора на автобуса. Други четирима са пострадали. Те са откарани за преглед в болниците в Горна Оряховица и в Велико Търново, като за щастие състоянието на всички е добро. Нямат сериозни наранявания и са били освободени за домашно лечение още рано тази сутрин. Иначе по телефона успяхме да разговаряме с една 20 годишна студентка по медицина, която е била сред пътниците в автобуса и оказва се е била човекът, който успява да счупи прозореца и да помогне на всички останали хора да се измъкнат. Още подробности за състоянието на пострадалите чуйте в следващите минути от директора на Великотърновската болница. След катастрофата, която е към полунощ с нощи, са извозени трима пациента, които са минали на съответните изследвания в отделението по образна диагностика и спешно отделение. Установено е, че нямат индикации за приемане, с леки травми са били, меко тъканни травми и са съответно не са хоспитализирани и са освободени. Не е било необходимо да бъдат подложени на продължително лечение. Причините за инцидента тепърва ще се изясняват. Ние очакваме да разберем още подробности около 13 часа, когато от полицията и прокуратурата в Старата столица ще дадат съвместен брифинг с подробности за инцидента. Ще ги очакваме следващите емисии. Благодаря на Мирела Дончева, която ни информира за тежкия инцидент на пътя София-Варна. Обилни снеговалежи в страната, жълт код за опасно време е в сила в почти всички области у нас. Има ли затворени пътища? Информация от нашите репортери Тихомир Игнатов и Десислава Петкова. Първо към Тихомир с новините от Агенция Пътна инфраструктура. Добър ден! Здравейте! Преди минути приключи информационния брифинг на Пътната агенция. Най-сложно остава обстановката при прохода Петрохан, където машините продължават да се опитват да пробият снежната блокада. Останалите критични точки са били обработени през нощта. Над 700 машини продължават да работят на терен в цялата страна. От АПИ заявиха, че до този момент няма сигнали за бедстващи шофьори. Основните пътни артерии са проходими при зимни условия. Нека чуем какво още казаха от Пътната агенция. Петрохан е ограничен за движение тотално, тъй като от снощи до момента имат реактивизирали се лавинни процеса, които не престават да нанасят с някакво пътното платно. Проходите Превала и отсечката Батак до Спад са затворени за автомобили над 12 тона, а Троян Кърнаре е затворен за всички видове движение, леко и тежко. Аз само искам да отправя един призив към ползвателите на републиканската пътна мрежа, както обикновено да тръгват добре подготвени, добре екипирани за зимните условия, заредени с доза търпение и най-вече към водачите на тежки моторни превозни средства да избират приоритетно първокласни пътища или автомагистрали, с цел да не се образуват задръствания в пътища по-нисък клас, защото те не са предвидени за толкова голям трафик и при тези зимни условия се получават леки задръствания, когато се ползват алтернативни трасета. Специално да посоча като пример влизащите и излизащите през Дунав мост 2 на Видин по възможност да използват първокласния път 1-1 през Монтана и Враца. Времето ще остане променливо през следващите 3 дни, затова от АПИ съветва шофьорите да планират добре своите пътувания. Благодаря ти, Тихомире, за тази информация. Ние продължаваме с още за обстановката в страната. Ще научим повече и от Десислава Петкова, която е на прохода Шипка. Здравей, Деси, има ли затруднения в движението заради снеговалежа, който виждаме, че продължава и там?
Здравейте, ние сме на прохода Шипка. Към момента няма никакви затруднения, въпреки обилния сняг, който вали повече от 24 часа тук. Снежната покривка е над 1,5 метра на места, където не е почистено. Иначе прохода Шипка е почистен и опесъчен. Преминаването, разбира се, е при зимни условия, но от пътна полиция предупреждава шофьорите да бъдат особено внимателни, защото днес от мокрия сняг тук на прохода Шипка са паднали три дървета. Разбира се, веднага са отстранени от служителите на Агенция Пътна инфраструктура, но все пак движението тук е при зимни условия. Каква е обстановката у нас? Предлагам да видим в следващото видео. Проходът Шипка се почиства и опесъчава. Шофьори определиха обстановката като нормална при зимни условия. Прилично е, да, пътува се. Добре, като има гуми колата, по-бавничко, по-славничко. Близо 140 снегопочистващи машини обработваха пътищата през цялата нощ в София област. Екипите на областното пътно управление са се отзовали на сигнали за паднали дървета. Главните пътища всички са почистени, нямаме въведени ограничения за тежкотоварното движение за сега, но предстои още един ден така с по-обилен снеговалеж. Имаме готовност. Обилен сняг вали на територията на цялата Смолянска област. По високото снежната покривка е над 30 см. Ограничено е движението на товарни автомобили над 12 тона с ремаркета и полуремаркета през проходите Рожен и Превала. Над 5 снегопочистващи машини продължават да чистят пътното платно на прохода Шипка. Има готовност, ако снегът натрупа, да се включат и още. Благодарим ти за тази информация, Десислава Петкова, за обстановката в страната. По-строги ограничителни мерки у нас за трети път от началото на пандемията. До края на месеца затварят училищата, детските градини, заведенията за хранене. Спират се посещенията в игрални зали и казина, фитнеси и басейни, както и в кина, музеи и галерии. Наш екип проследи работата на хранителните вериги и магазините за техника. Зоя Велинова по темата. Добър ден! Добър ден! Нашата проверка из столицата днес показа, че хранителните вериги работят нормално, няма опашки отпред и вътре в магазина. Единствено хората под 65 години, които бяха дошли във времето между 8.30 и 10.30 и не бяха предупредени и не знаеха, че има зелен коридор за възрастните хора, бяха неприятно изненадани и така леко недоволстваха. Записахме ги, ето какво заявиха те пред нашата камера. Безмислец. Това просто е излишно, защото пенсионерите пазаруват по цял ден, през целия ден. А пък ние, които ходим на работа, не можем сутрин, като тръгваме за работа, да си купим неща, каквото ни трябва. И не ни пускат. Окей, няма проблем да има зелен коридор, но смятам, че възрастните хора ще им е по-удобно да бъде от 12, да речем, до 3. Представете се, ако имате малки деца и сутрин кажат, че искат кисело мляко и не ви пуснат в магазина. Не смятам, че е правилно тази заповед. Работещите не можем да пазаруваме като хората. И така, остава някакво време след 5 часа, което е абсурдно. Що се отнася до техническите магазини, до всички магазини за нехранителни стоки, чиято площ е над 300 квадратни метра, знаете, по заповед на здравния министър, те са затворени днес. Оказа се обаче, че има опция да пазаруваме и там. Това мисля, че ще бъде една полезна информация за зрителите. Може да влезете в сайта на техническия магазин, да речем, да поръчате определена стока. След това единият вариант е да дойдете на място да си я закупите, има работеща каса, а другия е да ви я доставят безплатно, безплатна доставка до вкъщи. Тук сме намираме пред един технически магазин, където има още една иновация и нововведение. Те са изнесли, както виждате зад мен, най-важните належащи стоки, които хората могат да си купят без да влизат в магазина, дори и касата е отвън. И последно уточнение за магазините Jumbo, тъй като много се коментираше пред миналите дни, че може би ще останат отворени. Оказа се, че магазините Jumbo, проверихме из цяла София, не работят. Това е, колеги, към вас. Благодаря ти за тази информация, Зоя Велинова. Истински екшън се разигра в мол в Бургас. В най-големия търговски център в града клиент е размахал нож срещу лицето на охраната. Мъжът отказал да спази противоепидемичните мерки за двупосочно движение и проявил агресия срещу един от служителите.
Скандалът се разиграл вчера малко след 18 часа, когато молът бил пълен с посетители. Охранителят на търговския център направил забележка на мъжа, че трябва да спазва противоепидемичните мерки и да напусне мола от вратата, на която пише изход. Влизането и излизането става от различни места заради пандемията от коронавирус. Мъжът не е послушал предупрежденията на охранителя и вместо да се насочи към изхода, той е започнал саморазправа с него. 44-годишен криминално проявен бургазлия не е съобразил поведението си. Взел нож, който е държал под дрехите си, размаха го, е заплашително спрямо 32-годишният охранител. Нарушителят се опитал да избяга, насочил се към кафето, което се намира до централния вход, но бил изненадан от пресрещналите го полицаи. Охранителят успял на време да натисне паник бутона и за секунди на място са пристигнали служители на МВР. Бургазлията е задържан за срок от 24 часа и образувано бързо производство. В същото време от търговския център отказаха коментар пред камера. Четвърти ден от рестарта на вакцинирането с препарата на AstraZeneca. Повече желаящи или притеснени има дни след като от Европейската агенция по лекарствата заявиха, че препаратът е безопасен. Татяна Йорданова провери каква е ситуацията пред някои от столичните пунктове за вакцинация. Добър ден! Здравей, Юлия! Обиколихме няколко от пунктовете за вакцинация и трябва да ви кажа, че имаше хора, които като нас се обикаляха пунктовете, за да търсят ваксина различна от AstraZeneca. Такава не намериха, защото, както знаете, избора за момента е ограничен. Трябва обаче да кажем, че от това, което видяхме, много малко са хората, които имат претенции каква ваксина ще им бъде поставена и повечето не се притесняват от ограничения избор. Но на въпроса има ли спад в желанието за ваксини, попитахме и хората, които търсят ваксини, и хората, които ги поставят. Чуйте. Смятам, че това са изолирани случаи на хора с странични ефекти и заболявания. Не мисля, че ваксината е причината. Не искам Астра. Предпочитам да изчакам Файзър. Нямам предпочитания. Най-добрата ваксина е всъщност поставената ваксина. Това е атмосферата, която ние успяхме да ловим, но точни, конкретни данни очакваме от Министерството на здравеопазването за това дали след всичко, което се изговори за AstraZeneca, има някакъв спад в желанието на хората да се вакцинират. А иначе процентът на заразените, за съжаление, остава висок. 21% от изследваните са с COVID. А потвърдените случаи на коронавирус са 943, направените тестове са 4410. Продължава да се повишава броят на приетите в болница, като в момента това са 8660 пациенти, от които, за съжаление, 690 са в интензивни отделения. Починали за последното денонощие са 53, а излекуваните 600. 2358 са поставените дози ваксини срещу коронавируса и така общия брой на поставените дози вече е 369 000. Благодаря ти, информация на Татяна Йорданова. Съдът остави за постоянно в ареста и петимата задържани за шпионаж в полза на Москва. Заседанието продължи до 5 часа тази сутрин. От обвинението твърдят, че са събрали достатъчно доказателства срещу така наречения резидент Иван Илиев, бивш шеф във военното разузнаване, неговият бивш колега и настоящ шеф на секретното деловодство в парламента Любомир Медаров, заместник шефа на дирекцията за бюджета и разходите на армията в Министерството на отбраната полковник Петър Петров и един действащ служител на военното разузнаване. В ареста остава и съпругата, насочения за лидер на групата Илиев, Галина Илиева, която е с двойно гражданство. Тя е била връзката на обвиняемите с руското посолство и според доказателствата е предавала на руски дипломати секретните документи. Вторият действащ служител на военното разузнаване, който е обвинен, е с парична гаранция. Той е дал показания, в които е направил пълни самопризнания. Главният прокурор Иван Гешев написа в Твитър, че няколкото останали съдии във военната прокуратура са заседавали почти 24 часа по случая. България може да се гордее с тези магистрати, казва още в поста си главният прокурор.
Решенията, които проистичат от договора за приятелство и добросъседство между България и Република Северна Македония, не бива да бъдат отлагани в името на общата история и общото европейско бъдеще. За това са се съгласили премиера Бойко Борисов и колегата му от Скопие Зоран Заев, които са провели телефонен разговор. Министрите на външните работи на страните от Европейския съюз се събират днес на среща в Брюксел. Сред основните теми са отношенията с Турция и Русия. Темата за Русия в контекста на наложените неотдавна санкции срещу страната заради отравянето на Алексей Навални ще бъде обсъждана и от лидерите на страните от Европейския съюз на видеоконферентната им среща на върха в края на седмицата. Външните министри ще проведат дебат за бъдещите отношения с Турция в областта на миграцията. Те ще разговарят и за решението на Турция да се изтегли от Истанбулската конвенция за правата на човека. Председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и дипломат номер 1 на Европа Жозеп Борел призоваха Анкара да преосмисли решението си и отново да се присъедини към конвенцията. Очаква се по-късно днес Борел да разговаря с турския външен министър Мевлют Чавушоглу. Историята показва, че санкциите на западните държави срещу Русия не работят, но ходът на историята не може да бъде променен. Това заяви Сергей Лавров, руският външен министър, малко преди посещението си в Китай. Лавров ще разговаря с китайски и южнокорейски представители. Този маниер, за съжаление, се утвърди в Съединените американски щати. Започна още по времето на президента Обама, продължи през 4-те години, в които Тръмп управляваше в Белия дом. И сега наблюдаваме същите инстинкти, които проявява новата администрация. Това, че санкциите не водят до нищо добро, се вижда от отношенията с Евросъюза, който тръгна по същата пътека. Обяви санкции срещу Русия по измислени причини. Двама полицаи са ранени след протести в Бристол. Напрежението ескалира заради законопроект, който ще увеличи правомощията на органите на реда при справяне с мирни демонстрации. Въпреки строгите карантинни мерки, около 1000 души участваха в шествията. Към полицейските кордони, които охраняваха демонстрацията, летяха бутилки и камъни. Подпалени са два полицейски автомобила, изпочупани са стъклата на полицейския участък в града. Според министъра на вътрешните работи, случилото се в Бристол е неприемливо. Всички отговорни за сблъсъците в града ще бъдат подведени под отговорност, заявиха от местното полицейско управление. А у нас жители на Казанлък отново се събраха пред сградата на полицията в подкрепа на двамата полицаи от местното районно управление. След като стана ясно, че срещу тях е образувано дисциплинарно производство, съгражданите им се организираха в социалните мрежи и настояха униформените да не бъдат наказвани заради нанесен побой на шофьора, който беше заловен след гонка в града. Хората са готови да протестират, докато полицаите не бъдат върнати на работа. Към полицаите и тяхното действие. Според мен са правилни. Не бива така в една цивилизована държава такова отношение към тях и съответно това да се получи съответно наказание. Искам да кажа само едно. Подкрепа съм на полицаите и на полицая най-вече. Искам да кажа, че народ, който толерира един наркоман, не е народ. И към коронавируса по света, затягане и отпускане на мерки и протести срещу карантинните мерки белязаха почивните дни. Вакцинациите продължават, но ходът им може да се забави не само заради нередовните доставки, но и заради липсата на доверие. Проучване на британски учени в 7 европейски държави показва нарастващо притеснение, свързано с безопасността на препарата на AstraZeneca, въпреки уверенията на Европейската агенция по лекарствата, че той работи и е сигурен. А хората просто искат стария си начин на живот. Германците избраха Майорка за кратък пролетен отдих, а в Барселона вече има алтернативни дискотеки. Майорка се превърна в предпочитаната от германските туристи дестинация. Берлин премахна карантината за влизащи в страната и това напълни полетите към слънчевия испански остров. Невероятно е. Последните 12 месеца си седяхме в Германия. Беше ужасно, много дразнещо. Дори да искахме да почиваме там, не може. Забранено е. Ето защо дойдохме тук, на Майорка. Напливът на туристите се приема предпазливо от местните. Ограниченията за испанците са много строги. Те дори не могат да отидат в съседна област.
От една страна съм щастлива, защото всички се издържаме от туризма и трябва да е отворено. От друга съм притеснена, защото сега при нас случаите намаляват. Стабилизирали сме се, но е много трудно да контролираш туристите, да ги накараш да спазват мерките, с които ние се съобразяваме. Всички хотели на острова вече са напълно резервирани за предстоящия католически Великден, който е на 4 април. А в Барселона, на популярни туристически места в града, се провеждат тихи дискотеки, слушалки и добро настроение. Само това е необходимо на участниците. Невероятно е, удивително. Не очаквах да има толкова много хора. Началото е малко странно, защото танцуваш по улиците на Барселона. Хората те гледат, но приятелски. Питат се какво става. Интересно им е. Първоначално това била идея на група съседи. След това към тях започнали да се включват все повече хора. Сега неделните сутрини са запазеното време за тихи танци в Барселона. И за финал, нетипичното изригване на вулкана Рейкянес в Исландия продължава. Явлението се смята за различно, защото е без характерното изхвърляне на пепел и вулканични камъни. Регистрирани са обаче завишени нива на вулканични газове. Преди два дни Рейкянес се събуди за първи път от векове, като изригването беше предшествано от над 40 000 микрозаметресения в предишните няколко седмици. Според местните специалисти, вулканът не представлява непосредствена опасност за близките населени места, но е изключително благодатен за учените и фотографите. Още новини ще откриете на BNT News BG, както и в мобилното ни приложение. Хубав ден!